Най-бавният влак в света, композицията по линията Кюстендил-Гюешево е пълна по празниците. 35 км разстояние влакът изминава за цели час и 50 минути. Това обаче не притеснява пътниците, които в тези дни не бързат като в делничните. Модерна мотриса и едва няколко вагона 3 пъти в седмицата превозват десетки пътници по живописната линия Кюстендил-Гюешево. За да напазаруват и хората предпочитат да стигнат до големия град именно с влак. Придвижването му с 25 км в час по релсите се оказва, че повече ги забавлява, отколкото изнервя. Бавен е, но го има и да го има. Защото от Мазурачево нагоре няма автобуси. В Соволено има автобуси, а ние от Мазурачево нямаме никакви автобуси. По празниците влакът е почти пълен. Билетчето от 2,70 лева, освен за придвижване, служи и за разходка по релсите сред живописната местност до българо-македонската граница. Панорамен влак. Стига да го има. Иначе сме загинали. Зимата, сняг, пътища непроходими. При нормални условия на траверсите модерната мотриса може да развие скорост от 120 км в час. Но заради амортизацията им, изминаването на късото разстояние е на път да се впише в книгата на Гинес. Факт, който повече забавлява, отколкото да обезпокоява десетките пътуващи с влака. Природата отстрани е красива и се наслаждавам на нея. Докато стигна до нашата спирка, имам време да прочета един вестник изцяло. А за какво не ви стига до там? Да прочета втори вестник. Втори вестник не мога да прочета. Няма време. Линията Кюстендил-Гюешево има своя история, която започва от началото на миналия век. Първият влак на гара Гюешево спира през лятото на 1910 година. Построяването на историческата ЖП линия от Радомир почти до македонската граница отнема 5 години и струва 12 000 златни лева. Релсите били английски, траверсите сръбски, а проектантите италиански. Гара Гюешево е една от най-високите на Балканите, на цели 943 метра.